Векове наред България живееше в сянката на тишината, земя без свобода. Но един човек вярваше, че свободата трябва да се заслужи, никога да не се иска. Името му беше Васил Левски. Роден през 1837 година, той избра не комфорта, не славата, а тежестта на жертвата. Той вървеше от село на село, плетейки тайна мрежа от смелост, мрежа от смели души, обединени от една единствена мечта – свободна родина. Визията му беше смела – демократична република, място, където свободата принадлежи на всички – богати и бедни, християни и мюсюлмани. В неговия свят всички хора щяха да бъдат равни пред закона, без корони, без крале. Той не носеше армия, само дисциплина и несломима воля. През 1873 година тишината го застигна. Той знаеше цената на своето неподчинение и все пак никога не издаде име, никога не изрече и дума на съжаление. Животът му завърши на бесилото, но духът му отказа да умре, защото свободата има име – Васил Левски. Човекът, който даде живота си, за да може България да живее. Ако искате да чуете още подобни истории, не забравяйте да се абонирате.